Riverhounds. Те имат записани хитове в легендарното лондонско студио Abbey Road. Идват от Англия специално за да забият на варненска сцена. Riverhounds вълнуват с рок в най-добрия му вариант. Очаквайте група Riverhounds на сцената на Варна Рок Adventure на 8 август, Аспарухов парк. Kakstay, Bulgaria, Rich Riverhounds here. Looking forward to seeing you at the Varna Rock Adventure. We're playing at 6:30 on Friday, the 8th of August. See you there.